Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Започвам деня рано с закуска, като това не е обичайно за мен. Обикновено, когато съм в калориен дефицит, закусвам най-рано в 11 часа, но причината да закусвам по-рано сега е, че с Радостин вече от около една седмица започнахме да тренираме сутрин с цел да бъдем по-мотивирани, когато още в началото на деня започнем с тренировка и разбира се да пробваме дали така се чувстваме по-добре, отколкото когато тренираме след обед или вечер. След закуската си приготвям кафе, което пия по пътя към фитнеса. За сега единственото нещо, което ми харесва, че тренирам сутрин, е, че имам повече време да си свърша останалите ангажименти, които имам за през деня. Определено все още ми е трудно да свикна с ставането и директно след това да закусвам. Ще дадем още малко шанс на тренировките сутрин и ще решим дали да ги продължим по този начин. Между другото, Радостин качи видео на тема кога е най-доброто време за тренировка, което е много интересно и смятам, че ще ви бъде много полезно. Линк към видеото ще намерите в описанието под това видео. Днес имах бутаща тренировка, получи се много добре, това е една от най-бързите ми тренировки за седмицата, затова и към нея добавям повече кардио и време, в което се разтягам след тренировката. Тренировката се получи добре, беше кратка. Като цяло тренировката ми, бутащата ми тренировка и дърпащата ми тренировка са най-кратките ми тренировки, но в същото време се получават много добре. Сега е време за след тренировъчното ми хранене, което ще бъде омлет. 3 цели яйца, спанак, 20 грама сирене, 20 грама настърган кашкавал и малко чушка. В една купа ще разбия всички продукти с помощта на вилица и след това го слагам омлета на тиган. Омлета изглежда много добре. Ще ви го покажа след малко и отвътре как изглежда, когато го разрежа. Като цяло това хапване има около 340-350 калории, от които 26 грама протеин, 4-5 грама въглехидрати и 20-24 грама мазнини. Ето го и отвътре. Изглежда много-много вкусен. Определено един от любимите ми омлети. Сега ще се изкъпя, ще се оправя, след което с Ради ще излезем навън, тъй като трябва да свършим някои ангажименти, които имаме, да отхвърлим някои задачки. И след това ще ходя на масаж. Много се вълнувам, защото това ще бъде първият масаж, на който ще ходя. Освен масажите при брат ми, които ми е правил, тези от вас, които не знаят, брат ми освен онлайн треньор е и кинезитерапевт. Така че да, той ме е масажирал няколко пъти, но не съм си записвала никъде другаде час. Всеки път съм отлагала, но наистина сега имам много голяма нужда, чувствам се много схваната и се чудех много къде да отида. Ще отида при едно момиче, което мисля, че отскоро се занимава с това. Реших да пробвам при нея, тъй като аз се следвам в Инстаграм и оттам видях, че всъщност предлага различни масажи. Консултирах се с нея, чудихме се какъв масаж да направим, дали да бъде класически или спортен масаж. Само че и брат ми също ме посъветва да започна с класически и след това вече може да се премине малко по-нататък към спортен масаж. И след това до вечера, след самия масаж, ще ходим на картинг. За първи път ще ходя на картинг. Много се вълнувам, Радостин е ходил. Даже миналата година мисля, че ходи в Пловдив на картинг. Почвам да се оправям, тъй като нямам особено много време. И ще ви снимам. Това е планът за сега. Звъни ми телефона, изчезвам. Ще се видим след малко. Свършихме малко работа и сега Ради ме кара на масажче. Кажи здрасти във влога. Здрасти. Хората да те видят как си. Аз ще карам на масажче, аз. Сега ще няма да получи. Как си, що си? Ами да, ти ще ме изчакаш. Какво ще правиш, докато ме чакаш? Ще ям. Приготвил съм си сьомга с ориз. И няма търпение да я хапна. Между другото, сьомга на мен, омисля, да и може... Сложил съм си кисели краставички и направо... А сега ще хапна едно барче и ябълка също съм си взела. Знаех, че ще отгладнея, между другото. Ще хапна ето това барче на Genius Nutrition с чизкейк. Харесва ми, само че една идея по-сухичко, тези, които са с кокос и шоколад, които също сте виждали в други видеа. Но това също е хубаво и е малко по-малко като грамаж, съответно от към въглехидрати е по-малко от другото. Ние малко закъсняваме, разбира се.
другото. Много рядко ям ябълка само така. В рецепти я използвам, но не мога да заобичам да ям ябълка така. Не ми харесва. Странно ми е тази. Кура си си я с канела. Да, си нося канела в пакетче. Със сигурност ще е по-хубаво, обаче. Масажът приключи. Не можах да снимам, тъй като закъснях с 20 минути да дойчам. Доста закъсняхме и като цяло час станахме много набързо. Да, много бързо станахме нещата. Масажът беше супер. Даже виж, имам още отбелязано. Също се прицепи. Да. Иначе беше супер. Надявам се, утре се чувствам добре след масажа. Сега отиваме на картинг. Вече сме тук дори. И сега влизаме. Много се вълнувам. Не знам какво е. Сега ще видим. Имаме GoPro, нали? Не си ходила на картинг сега, така? Не, не съм. Аз го казах това вече. Вижте кой е последен. Ива Друмева. Радко, ти си четвърти. Можеше да бъда първи, обаче всеки път те чаках. В началото сигурно с едно 3-4 секунди се забавих заради теб. Нищо. Иначе мисля, че карах сравнително добре. Аз? Много искам пак да се пусна. Аз добре ли карах? И като за първи път кара супер, да. Йей! Задминахте 2-3 обиколки, ама няма нищо. Е, добре, ама мен много ми хареса, много яко. Да. Даже мисля до тя да се запиша на картинг, тренировки и ходни състезания. Е, чак пък, чак пък. Много се вдъхнових. Чак пък. Супер беше, само където малко ми се зави свят и сега горе е така. Бързото каране и много завой, така става. Да, да. И също споделях на Ради, че честно казано на мен ми беше малко трудно да завивам. Волана беше доста твърд и не очаквах да бъде. Да, то честно казано и на BMW-то ми особено. Скоро ми оправиха хидравликата отпред, волана е супер твърд, но да. Така и трябва да бъде при такива спортни автомобили. Да. Така че това е нормално. Така че просто аз нямам и опит в това. Следващия път ще бъда по-добра. Ще караме двоен следващия път, защото момчето ни препоръча, че е много забавно двойня. Ще пробваме, да. Ради ме остави и отида на друга среща, а аз правя за вечеря сьомга. Както ви казах, много ми се прияде. И също така в момента беля картофки, ще нарежа и морковче, чушка, тиквички и ще ви покажа как правя зеленчуците си на фурна. Тъй като преди няколко дни споделих в Инстаграм на стори, че си правя зеленчуци на фурна и че станаха много вкусни. Имаше много въпроси от сорта на как ги вкусяваш, как всъщност ги приготвяш, каква мазнина слагаш и така нататък. И затова сега мисля, че ще е полезно да покажа и всъщност как ги приготвям. След като си обеля картофите, ги нарязвам като най-добрата форма, която най-ми харесват да бъдат. Универсалната форма за картоф, само да ми фокусира камерата. Абсолютно, да. Е, ето тази. Значи, тя най-ми харесва как изглежда. Разбира се, не всички ми се получават, някои стават и като пържени картофи под тази форма. Но нищо, важното е да са горе-долу еднакви. След като съм нарязала всички картофи, съм ги сложила в една по-голяма купа, в която ще ги овкуся. За овкусяването използвам следните подправки. Сол,
задължително използвам сол, риган също задължително, малко черен пипер, не прекалявам с черния пипер и също червен пипер. Сега слагам абсолютно всички подправки върху картофите и с помощта на ръката си ги вкусявам. Сега ще ви покажа и как. Ако има нужда от още, след това си добавям. И с черния пипер, както казах, не прекалявам. Горе-долу две щипки. Сута след това всеки си добавя по-отделно, на който както му е вкусно. И сега по този начин сложила съм всички подправки и разбърквам. Сега ще питате, няма ли нещо, една капка олио, зехтин, нещо, което просто да придаде някаква мазнина, да са малко по-вкусни тия картофи, те станат много сухи. Не, не слагам абсолютно никаква мазнина, само единствено когато вече ги сложа върху тавата с хартия за печене, слагам малко водичка и също така ги пръскам с кокосов спрей. Ето и другата купа, пълна с зеленчуци, дано да има място в тавата за всичко. Между другото сега, докато рязах чушки, много обичам чушки, се сетих за нещо, когато живях с нашите, когато бях по-маничка в Бургас, когато майка ми готвеше нещо с чушки, винаги ми приготвеше една сурова, цяла чушка и я пълнеше с сиренце вътре и ми я даваше. Бях супер щастлива, много обичам тази комбинация и имам сирене, имам и чушки, още утре ще си направя, защото много ми липсва това. Мамо, знам, че гледаш това и наистина много ми липсва да ми направиш една чушка пълна с... сурова чушка пълна с сиренце вътре и да си я хрупам и да бягам из къщата и да си играя. Беше наистина много хубаво. Напишете ми в коментарите дали вие обичате тази комбинация чушка с сирене. Сега зеленчуците ги овкусявам само с сол и риган и съвсем малко червен пипер. Черен пипер не слагам тук. Просто ще стане прекалено. Ето риган и малко червен пипер. Но не прекалявам тук с подправките. И отново разбърквам всичко. Тиквичките харесвам те най-вече да бъдат овкусени. Другите не чак толкова. Ще ми се обърне капата. Когато ги сложа във фурната, ще вечерям. След това ще ги наблюдавам и когато са готови ги изкарвам. Държа всичко около 15 минути до 20. Зависи от фурната. При всеки човек е различно. И зависи от градусите, на които ги печете. Включвам си фурната да загрява на 250 градуса я слагам. Изрязах си хартия за печене и сега я слагам в тавичката. Така, сложих картофките и няколко тиквичките, моркова и чушките, само че на второ печене ще бъдат всички други зеленчуци, тъй като тази голяма тава явно няма да ми стигне, както и предполагах между другото, но нищо. И сега това, което искам да ви покажа, е, че просто напръсквам с кокосов спрей картофките. И добавям малко вода. Ето така. Малко водичка, най-вече на картофките. И сега е време вече да ги слагам във фурната. Ями, ще станат много вкуснички. Засичам около 15-20 минути, наблюдавам ги, когато са готови ги валя. Ето и моята вечеря. Тук имаме 200 грама филе от сьонгова пастърва. Нарязах си домат, както и 50 грама котич сирене. И откраднах малко от купата с зеленчуци, чушчици. Много ми се прияде. Сега също ще си пусна нещо на телефона от YouTube. О, Кристиан Гузман е качил ново видео. Двамата, които много гледам, са Кристиан Гузман, Уитни Симънс също. Ето това може би ще пусна. This is the only way. Нямам търпение да го гледам. Картофките са готови. Между другото аз се отплеснах, изкарал съм ги може би от около 30 минути. Просто говорих с баща ми около 40-50 минути. И да, тотално изключих, че трябва да ги покажа и трябва вече да ги пребера в кутия и да ги сложа в хладилника. Но мисля, че станаха много вкусни и сега ще пробвам как са се получили. Искам да пробвам морковчето. Мале, тиквичката е брутална. Сега ще пробвам едно картофче. Ето това, което е като пържено. Кой каза, че трябва да правим картофките с много мазнина?
когато ги правим във фурната, че да бъдат вкусни. Ето тук в по-малката вичка сложих остатъка от зеленчуците да се правят отново на 250 градуса. Стават им около 10 минутки, варя ги и тях и съм готова. Ще приключвам този влог до тук. Надявам се да ви е бил интересен, да ви е бил полезен. Ако е така, ще бъде супер, ако цъкнете палец нагоре, за да може да достигне до повече хора този влог. Също така да оставите коментар и да се абонирате за канала ми, ако все още не сте, както казва Радостин Кузманов, и да цъкнете камбанката, за да не пропускате следващите видеа. Сега следвам да се изкъпя и след това лягам, защото утре ставам рано и предстоят много хубави неща, много хубави фотосесии, видеа за Genesis, много вълнуващи неща, за които съвсем скоро ще ви споделим и просто нямам търпение. Оставям ви, до скоро! Благодаря ви, че бяхте с мен!